Здравейте, приятели, здравейте на всички! Да поговорим малко за оръжие, въоръжаване и превъоръжаване и оръжейни доставки. Главно предвид. Нека започне първо в България. Знам доколко ви е известно, на българската територия има доста големи, солидни оръжейни заводи. Доста компании като цяло. Както се казва, честно казано, знайни и незнайни. Имайки на предвид някои складове, къде горяха свои верки. Няма се да ме разберете. Знайни и незнайни. Фирми, които се занимават с това нещо. Не знам дали знаете, на базата на това, че в България има над 20 атентата в тези заводи, предприятия, складове, цехове и така нататък. Из цялата държава. Над 20 са. Питах сте ги приборя, но 20-26 колко изкарах и се спрях, защото има, които ли са знайни. Повечето от тях нали, са заведени дела. Повечето от тях завършват с или, че няма доказателства, или се обвиняват и приписват това всичкото на немърливостта на персонала или дори и на собственика. Всичко опира до там. Приключва. Няма как да не се замисля и на първо четене, както се казва, да не ми изплува в главата, че това са атентати, подпомогнати буквално от държавата Русия. Кремъл. Ясно е защо. България изпраща доста оръжия, муниции, оръжейна техника, кой знае, може би танкови самолети, руско производство, стари, устаряли уж, да ги изпраща нататък. Да, не директно, за да няма конфликт, буквално пряк с българския избирател. Те отиват към други държави, оттам се припращат къде си, но като цяло Украйна знае това цялото нещо, къде и как тръгва потока, кой ги изпраща. И лично Украйна е благодарила на България това цялото нещо. Още времето на Кирчу, Корчу и Корнелийка. Къде се кълнеше. Както и да е. Така изяснихме долу-горе какво се случва в България. Оръжейните интриги, атентати и така нататък. Продължаваме напред. Както знаете, тази седмица, след усилените бомбардировки над Киев, Зеленски отново ревее и разриваса и иска помощ. Да, прави човека. И аз в негово място, аз бих направил също. Както и вие, въпреки че момента критикувате. Така, Доналд Тръмп, най-големия, как да кажа, криводарител на военна помощ към Украйна, този път заяви друго. Да, ние ще изпратим, но ще плати Европейския съюз. Европа, той каза Европа. Ние ще изпратим оръжие, но то ще бъде платено от Европа. От тук какво следва? Днес, 17 юли, изтича информация, че общо взето от тези, които са приветствали това цялото нещо, има и такива, които се опълчват и не го приветстват. 5 държави са се опълчили и казват не. Кои казват да? Първо място е Германия. Няма начин Германия да ни каже да. Трябва да го знаете. Отваряме ни скоби. След края на Втората световна война Германия е ликвидирана, създава се НАТО да пази Германия. В момента в цяла Германия
90% от армията е американска. Не натовска, американска, буквално. Американци пазят Германия от 1945 година насам. Огромни бази. Аз лично живея в Нюрнберг. Около Нюрнберг има поне сигурно не кажа голяма дума, 5-6. Амберг, Бамберг, Ансбах. Минало сте се бях там. Голяма база, хеликоптери, летища. Бях вътре да карах една стока. Само една секунда, тук се едно личи. Търся пропуска да ви го кажа, където реално бях там. Американска база в Ансбах. Отворя още на малка скоби за тази база, което много интересно видях там вътре. Бях много очуден. Той като граче малко, цивилни коли, американски бензиностанции, техен си град. Разминавайки с една кола, самото огледало, закачено и сеща, къде са сувенирни знаменца. Ако хотите ми вярвайте, ето кръста ви са, това знаме беше руското. Руско знаме с герба, с бродерите отстрани, малко е такова закачено за това. Бях много очуден. Американска база, руснак вътре. Както да затварям скобите. Кои държави бяха да? Германия казва да. Белгия, Нидерландия и по-голяма част от скандинавските държави, включително Люксембург, то е ясно, са за Европа да бъде американското оръжие. Ракети Петриан. 3 милиона и половина бройката. Кои държави казват не? Много интересно. Първата, която ни каза не, но ни каза е да, в момента се мълчи, това е Великобритания. Тя се мълчи пасивно. Сами знаем, че Великобритания е държавата, която най-много помага Киев. Втората държава, която казва не, това е Франция. Да, Франция. Големият приятел на Киев казаха, че са много доволни от това цялото нещо на Тръмп, като управление, като такова, но оръжие няма да изпратят за Киев. И тук вече, чакайте да не хвърля другите, Полша, ще разсъждаваме. Тук вече втората държава е Италия, т.е. третата. Англия, Франция, Италия, Унгария и Чехия са 5 държави, които отказват да плащат американско оръжие, което заминава директно за Украина. Сега почваме да гледаме между редовете, като гледна точка, както ви казаха диктатите в България, според мен са руснаците. Това беше според мен. Сега почвам според мен да гадаем защо тези 5 държави отказват да плащат оръжие. Първото, което е, че преди няколко седмици Доналд Тръмп дойде на среща на НАТО и поиска 5%. Връщайки лентата преди това, Европейския съюз казва, че Европа трябва да се превъоръжи и трябва да бъдат събрани 80 милиарда за превъоръжаване. Събирайки всичко това, виждаме, че много ясно, че няма рискът да плащат американско оръжие европейците, при условие, че могат да ги изкарат от техните военни комплекси и да изкарат пари. Тяхната военна промишленост да се възползва. Франция има доста сериозна, Италия също. Сега за Чехия, често казано, тя си даде доста от руската техника, даро, но очакваше, че ще получи безвъзмездно или на по-хубава цена американско оръжие. Но виждаме сега, че в момента на този етап няма как да стане. Може би това чеки са против. Виктор Орбан е ясно. Защо? Въпреки, че е приятел с Тръмп, много големи приятели са,
Франция казахме, че има голяма индустрия, ще се възползва от това цялото нещо. Италия искаше едно привъоръжаване от гледна точка на киберсигурност, възползвайки се от американска технология. Но сега, след това разцепване на Доналд Тръмп с Мъск, виждаме, че това трудно ще стане с подкрепата на Тръмп. Сега, нахвърляйки всичко това предполагам са ходове на Доналд Тръмп на Вашингтон, нали, Пентагона като цяло, като частност, като бизнес план, както се казва, написан доста преди това. То тогава, връщайки се назад нашия разговор, по-точно началото, казвайки за над 20-26 атентата нашата военна промишленост и казвайки на първо четене, че може би са руснаците, знайно защо, но незнайно защо не може ли да са американците. Ще кажете, чакайте, как така? Те са наши приятели, ще удрят нашата военна промишленост, или по-точно, буквално режейки. И аз се чуда как така, при условие, че сме приятели, сме в НАТО, американски посланник, консул в България няма, тъй както обратното български няма там. Лично големия син на Доналд Тръмп беше в България, обикаляйки цяла Европа тогава. Румъния, Италия, Унгария направи доста така. Знайно, незнайно за какво. Идвайки в България, той не пожела да бъде посрещнат от никой. Първо, журналисти, както айде да речем, нали, закрити врата, конференциална среща, така, добре. Но да ни приемеш президента, да ни приемеш Бати Бобо, при условие, че Бати Бобо беше в хотела долу на рецепцията, му охраната не го допусна нагоре, пак знайно или знайно, до някаква степен няма значение. Въпросът е друг. Щом той не е срещнал с тези български лидери, които да ни дърпат уж конците на България, то се пита в задачата с кого се е срещал. С кого се е срещал и какво са си говорили. Много интересно, не? По-точно любопитно. Смятам за момент да приключи тази тема, че има доста неизвестни, а определено развръзка ще има. Да се надяваме България да не е много нагъзена. Да помислим за това и пак чуем. Живи и здраве, приятели! Чао ден!